Здравейте, аз съм Глория и мисля да правя клипове, видеа, дейли влогове и всичко възможно в моят YouTube канал. Надявам се да ви хареса. Ще бъде доста разнообразно, няма да е както обикновените канали. Мисля да съчетая животът ми с училището в едно и ще отговарям на въпроси, ще правя предизвикателства, защото а, това е същността на тези влогове, но ще има главно нови идеи и идеи от много влогъри в други страни, като въобще Биби, много хора. Тук в Германия има страшно много влогъри, които са страшно талантливи и са страшно добри в това, което правят. Затова ще има откъде да се уча, все пак още съм начинаеща. Преди правих видеа и много се радвам, когато някой ме срещне и ме познае. Въпросът е, че преди една година наистина много ми пукаше за хорското мнение. Тези обиди от много от вас не спираха и аз бях решена да се откажа от моят канал и го изтрих. Мисля тази година да не бъде така, защото страшно много съм се променила и мнението на околните не ми влияе особено. Новият ми канал ще бъде доста интересен. Мога да ви кажа, например, не обичам всякаква музика. Човек не може да ме накара да слушам опера, но пък рап и хеви метал мога да слушам по цял ден. Едно от нещата, които наистина ненавиждам, е да виждам как някой ругае музика, а в следващия момент непрекъснато слуша този тип, защото аз мога да си призная, че дори аз слушам цяло. Дори аз слушам български рап, дори аз слушам Майли Сайръс и въобще има ужасно много неща, които слушам. Дори някой път слушам опера. Не я мразя, но човек не може да ме накара да слушам опера непрекъснато. Ще споделям доста лични неща в този влог. За животът ми, за връзките ми. Въобще ще бъде много интересно. Надявам се да ви хареса. В България ще снимам доста клипове и се надявам да ви харесва, защото не мисля да се отказвам в скоро време. Много мои приятели ще идват и ще снимаме заедно. И това ще бъде нормално, защото тук се запознах с много българи. И мисля да използвам този плюс и да правя клипове с тях. Това е за сега, пък може би след няколко часа отново ще споделя някой клип. Така че до след малко.